И здравейте хора, аз съм на 56 и тук сме на никой. Да, сме на никой. Сега ще покажа един сервер, много готин. Основно много готин. What Games, да, пише например сега. What Games, има си съвала и креатив. Деца. Да, не натискате за фон. Не ми даде нищо. Oh yes, натиснах за фон. За фон. Снима за фон. Как ме загадна? Да влезна на join. И... Да, това е на игра. Ама гледай, пак ще ме поставя. Колко ми се действа. Това, тук има сплив, тук има съгър, тук има The House. И... Видите, загубим. Да, тук може да играете на работи реалната още. Тук е джимпа. Имам скорост, тя е за 4 и не мога да играм. Сега Warportal ще покажа. Само нов секунд. И как ми търпите горе, не знам. Цъкните белката Event, цъкните белката Games, цъкните белката Парцели, цъкните белката Full Survival, цъкните белката Shop, Trade Shop. Да, тук може да закупите VIP, аз да му си закупи. Или може да си закупи, и VIP е 50 точки за Супер Аресто. Премиум 250. Юзер ако сте US. Кредит Money 80. Патриотки дава, получавате Sky. Кредит дълата скрит. Шопа. Ще кажем. И ако си мислите, че аз не снимах много време. Моя желание, не знам, нямах време. Нямах желание, просто не ми се снимаше. Чайче на кончатка. Ще го убия после. Да, и може би само това ще бъде. Лата... Не, Лата Event трябва да покажем. Трябва да покажем Лата Event. Няма да се излагаме тук, нали? Тук е Snake. Тук е Spliff. Да, най-обичаното ми е Jump Event. За малко ще го мина. Един сякаш се телепортна. Но е Book Event. Накрая на последното част падна. И за това съжалявам. Тук е много готино. Чест евент е много голям. Много събрах. Имам пом. Първият тук, това съм мечтал новата евента. Тук, не е готов. Може би ще бъде готов като накрава. И сигурно ще снимам клипче как да правим този дега. И това бях аз. Казваш ви, с мен и чао!